И здравейте, мои мили приятели! Днес ще си говорим за играта, която надмина очакванията ми, а именно Brawl Stars. Мнението ми за нея всъщност вече е доста добро. Затова днес ще ви отговарям на въпросите, всъщност, които ми задавахте за Brawl Stars. Преси играй на Brawl Stars, моля те! Това ще го направим в другото видео. Той ще играе в другото видео. А сега само ще говоря за всъщност мнението ми за Brawl Stars, героите, които най-много харесвам, герои, които не харесвам и така нататък. Първо започваме с мнението ми за играта. Значи това е една игра, която е застарена през 2018 година и изведнъж 2024 просто стана супер популярна. Всички изведнъж започнаха отново да играят и мен това много не ми изненада, тъй като аз преди мразех Brawl Stars. Сега обожавам. Но си изтрих профила. Просто много се бавеше самата игра, много бъгове имаше и така нататък. И да. Просто имаше... по едно време играта беше супер популярна, по едно време никой не играеше, никой не беше чул за нея. И просто сега е супер популярна. Затова мнението ми за тази игра е просто прекрасно. Продължаваме с кои герой най-много харесвам от Brawl Stars. Да, значи, нека да помисля. Аз от Brawl Stars много харесвам една от любимките ми. Всъщност ще ги от първо до последно място, като на първо слагам Колет. Тя ми е просто любимка, обсебена съм от нея, обожавам я. Тя ми е от момичетата на първо. А от момчетата аз слагам... може би Санди. Или не знам дали името му е така, моля не ме съдете. Ако не е вярно, ще се поправя. Мисля, че е Конг. И Леон също харесва много. И Спайк. От момичетата харесвам, както казах, Колет, Тара, Емс, да. И Джаки. Като според мен това са едни от моите любими герои, много ги харесвам и така нататък. Но сега хейтерите да не вземат да ми кажат: как можа? Ти нали харесваш Едгар? Какво стана, бе? Да, харесвам го, но сега мнението ми не е едно от най-добрите за него, тъй като... да. Просто не ми харесва вече толкова. След това продължаваме с това, кои герои най-малко харесвам. Като едни от тях, които аз самата не харесвам, са Ел Примо. Да, не ме нападайте, не го харесвам. Стю, може би, не знам, не ми е любимец. Нита и Тик. И да, не ги харесвам. Да, колкото искате да ме хейтете, просто не ги харесвам, нищо лично. След това продължаваме аз от кога, нали, на темата, т.е. на въпроса, аз от кога играя Brawl Stars. Може да се каже приблизително от 1 месец и половина играех, защото си изтрих профила. И сега си направих нов на таблета си, който ще снимам друг път от него. На телефона си имам Brawl Stars, но не играя. Следователно ще ви снимам от таблета. На другите влогчета. След това продължаваме с въпроса: според теб имаш ли любима двойка от Brawl Stars? Да, имам. Тази много яка двойка, според мен, която е Колет и Едгар. Просто са прекрасни. Двамата много си ги обичкам. И да, всъщност за хората, които не знаят, че те преди бяха такива като бивши, аз сега ще ви обясня набързо. Значи, Колет много е харесвала Едгар и му е казала: хайде да бъдем гаджета, но той е разбил в ръцето, отблъснал я от себе си и просто не я харесва. Следователно тя самата е станала много тъжна, обсебила се цялата от него, като ако знаете има една книга, която натиснам Brawl Stars Do Not Tap, да не натискаме. Това е книгата на Колет, според мене.
И тя там пише тайните си в нея и направо ми си иска цялата да я прочитам. Да. Също така, ако трябва да имам любима двойка, не съм сигурна дали те са двойка или не са, но Шели и Кот много са сладки. Да, мисля, че за сега само за тези се сещам. Иначе ще проверя друг път. Значи, имаше Пайпър и един друг роботче, но не си спомням името му. Като те не са сладки, според мен, нищо лично. Просто Пайпър е готина и е човек, а той е робот и малко ми е странно. След това продължаваме с въпроса всъщност какви са загадките в Brawl Stars, които аз не мога да разбера. И една от тях е защо по дяволите Спайк не може да говори. Да, това, че кактус няма значение. То, примерно, имаше някаква оня Гарвана. Той е Гарван и той не може да говори. Защо говори тогава? Както гледах новото клипче на Веси Ли или Би, не си спомням името, но е много готина. От нея разбрах, че всъщност Колт го е застрелял. И тук в очите. Искам да кажа, той е бил кактус, откъсва се от другия кактус и Колт го застрелва един път, два пъти в очите и той си взима на тигличките и така прави устичка и вече е готов. Но защо не говори? Това не го знам. Ако вие знаете, моля да ми отговорите в коментарите или някъде другаде. По принцип, за сега това ми е мнението за Brawl Stars. Ако имате някакви въпроси, пишете ми в коментарите. Чао!